Шанс за младите в киното. Филмовото училище в Ню Бояна търси оператори, режисьори и продуценти. Те ще бъдат обучавани от световно известни специалисти в киноиндустрията. Тези бъдещи кинаджии започват професионалното си развитие на снимачните площадки в Бояна. Заедно с тях във филмовото училище се обучават и 25 сценаристи. Сред студентите е София, която познавате от популярното шоу на BTV «Споко». Кое прави една история успешна? Как да я построиш така, че тя да е добре приета от всякаква публика? И това, че както теоретично научаваш много нови работи, така в следващия момент веднага ги прилагаш. 5600 келвина цветна температура. Голан Рамраз води курсът по кинодраматургия и продуцентство. Той е работил за сериала Orange County, който сте гледали по BTV, филмите Превъзходството на Борн, Мистер и мисис Смит, Невероятният Хълк. Плюсът на това обучение е, че не е нужно кандидатите да имат голям опит в киното. Ние предаваме основните знания. Уверяваме се, че те ги усвояват и надграждаме постигнатото. Аз насърчавам студентите да мислят нестандартно. Доста трудно се измислят сюжети, за които никой до сега не се е сетил. Важното е от каква перспектива ще бъде разказана историята. Римският декор във филмовото студио Бояна е един от най-големите в света. Тук бъдещите кинаджии след месец ще започнат снимките на своя първи игрален филм. Талантливите младежи ще могат да работят по кинопродукциите в студиото, а защо не и да тестват уменията си в Холивуд. За BTV новините Борислав Лазаров.